Здравейте, ютубъри, аз съм Влогърчето и днес имам новина, т.е. не днеска, да. Новината е, че на нова година, смисъл 2013 към 2014, ще ходим на хотел с басейни. И да, там ще паднат много клипчета, смисъл. Както знаете, имам клип, в който снимах с това, този апарат. Той е подводен също и е Full HD, там ще има водни клипчета и да, може да ходим с моята приятелка, дето има клипчета там по-горе, там дето обясняваме, че безхилни неща, там ще ги видите, просто ще видите. Да? Не, че се фукам с това, че ще ходя на хотел, но просто ще падне готино приключение с снимане под вода. Сигурно аз съм първия влогър, който ще снима под вода. И да, мерси за обърнато внимание. Не забравяйте subscribe, thumbs up и до нови срещи!